Извинявам се, че клипа прекъсна. Това е малко втора част. Не знам. Прекъсна. Ето го. Само от това. Скач. Въобще да падна в водата. Не знам дали виждате нищо на клипа, защото в Нидера е тъмно и там е замъка нагоре. Много бързо го открих. Така. И това е общо взето. Защото това не е клипа ми, смисъл. Просто втора част към Нидера. Това ли много лагна? Добре. Не знам дали случай на самия клип картините паднах. Забравя да ви покажа. Имам таен скрит чест. Ето го там. Добре, това ще е клипа. Надявам да ви хареса, ако е така. После може би ще изграем едно PvP или един Skywars. Ще видим и... И бай.